Така, сега леко инкогнито да снимаме. Тук се намираме на едно летище, където е забранено снимането по принцип. Летище Будапеща вечер. Които си обичам работата. Така, сега лампите малко кофти не се вижда. Това е 7-4 седмицата на Cargolux. Това е Airbus A321 на DHL. А това с Tailwind, гледайте, прилича на 330 карго вариант на UPS. Всичките са карго. Jumbo and the moon. Yeah. Do you have a picture? It's a video now. A video? Yeah. It's for my YouTube channel. This is our colleague from ABC Hungary, Mr. Peter Kish. Това е инженер Ивайло Русев. Тук с него ще посрещаме самолета. Peter, am I allowed to video here? To make a video? Probably not. I don't understand. What? Am I allowed to make a video on the airport? Okay. Yes. So the security won't cut my head off? No. Okay, great. Малко чакаме самолета да фокусира. Виждате колко е красиво нощес на това летище. Отсреща това светлините, които виждате, е новия терминал на летището. Там са двата хангара на Lufthansa. Тук е хъба на DHL със светещите лампи зад буса, което виждате. Това са старите хангари на Малев, които в момента пустеят. Това е Saab 340 на Fleet Air. А това е 737 на TNT. Както виждате, нощес много приятно и много романтично. Аз поне като седа така нощес на летището и винаги се чувствам така, романтичното в мен се събужда. Но естествено като излеза с 2-3 българки, нали, след това и моментално абсолютно всичко умира, нали? Но поне е хубаво, че е вечер така. Добре, че тук не мога да излезеш с българки. Добре, че тук не мога да излеза с българки. А там в далечината пред тония хангар, този турбопроп беше някакъв Embraer, обаче да пукна, ако мога да се сета какъв. И така, ние тук с ето го инженера Ивчо Русев, който е шоп и не държи да му е хубаво. Чакаме да посрещнем нашия Saab. И така. Началото